Здравейте, приятели на йога! Говорили сме си с вас какво е йога и вече знаем, това е едно пътуване навътре към себе си. Пътуване към нашия вътрешен свят. Аз съм споделял с вас, че за мен това е най-важното нещо, да намеря себе си, да се свържа с себе си и да проявя себе си с целия потенциал, с цялата си душевност. Това ви предлагам да направим заедно на 24, 25 и 26 октомври в пространството на тосканското Carpe Diem, което е близо тук до Варна и ни дава прекрасните условия да се потопим в тишина, красота, уют и възможност да попътуваме в нашия вътрешен свят. Каня ви заедно да се потопим в дълбините на нашата душа през йога, терапевтична йога, през звукотерапия, през мистични дишания, които ще ни помогнат да се докоснем до дълбините на душата си и да изчистим оттам, ако има нещо, което е останало и което ни пречи да разкрием красотата на душата си. Ще се радвам да споделим тези вълшебни мигове заедно. Повече информация за предстоящият октомврийски ретрит може да намерите на сайта ни yogaparvati.bg. Ако имате някакви въпроси за ретрита или за предстоящи събития, може да се свържете с мен. Очаквам ви да се споделим заедно. Обичам ви. Чао!